Здравейте, приятели! Днес имам анбоксингче от Notino и нека започваме. Първо, взех си една помпа на Estee Lauder Double Wear фондютена. На следващо място взех този прекрасен NARS руж, който е в един уникален цвят Loose Control. Много лила. И взех Holy Grail на палитрите. И в Сен Лоран. Новата мини клъч кутюр. Цвят Bewitch Turquoise. Ето я. Просто прекрасно. И Charlotte Tilbury Airbrush Flawless Finish пудрата в цвят Fairy. Да, благодаря, мамо. Да, имаме си помпа за фондютен, както разбрахте. Взех вариантът рефил, защото като професионален гримьор няма как да нося 1 милион килограми от продуктите. И съответно това ще си го сложа в ето тази прекрасна палитра на MAC, която имам. NARS Light Reflecting Luminizing Powder или хайлайтерът на NARS в цвят Eros. Това е най-светлият им цвят. Ще ви показвам и сводчове и ще направя видео с употребата на самите продукти. Очаквайте скоро!